Здравейте, това е трети клип. Сега ще ви покажа как да работите горе-долу с Houdiniто. Ако не знаете как да се го изтеглите, може да видите първи клип. Пък ако вече и оттам не разберете, може да свържете с мен на Skype Margarita.Atanasova12. В описанието го пише. Така, сега, доколко сте разбрали, ако в другия клип сте разбрали, ето така трябва да ви изглежда Houdiniто, да ви пише Real Houdini. И изчакате да влезем. Не знам защо не ще да тръгне. Аха. И ето така може да пише името. И ето Houdini, ето така трябва да изглежда. Ето тук ви е мултиплеера. А ето тук ви е синглплеера. Така. Сега ще я покажа с килаурата. Той аз много чак толкова не го разбирам. Но ще пробвам да ви обясня горе-долу, колкото мене. Така. И така да бе. С Р. Вижте отгоре е килаурата с буквата Р. Се включва килаурата. Което също можете да покажа, ако не знаете какво е килаура. Отивате на PvP. И там можете по хората с килаурата стоите и трепите, но все пак трябва да бягате. Както е, дори да ме обърш, ще ви покажа сега с някой. Е там горе. Килаурата, в принцип не играя толкова с Houdiniто. Ето вижте, нищо не правя. Абсолютно нищо и ги точа, просто аз ги простава. Вижте, само трепите, така мърдате и вземате глави. Доста лесно. Така се забавно Houdiniто, стоите сявка и трепите. Безпроблемно. И сега ще идем в Home. За да оставим главата, Борзония докато не е дошъл, спасихме се, yes. И се изключите пак от килаурата. Гледайте, трябва само да не ви забележат админите и елате сега да видим. Ще ви разведа малко и така ще тъкмо. Това сме го направили с един приятел, който има също канал. Това е за трейте така, той го е правил по негова идея, да понеже като играем с приятели някои са доста нахални и искат да крадат. Тъй. Това е следващия път, който е за изкарваме пари. От това ще ивенти и се забава се пак. Това го направи той, така да се шегува. Това е един наш път, който го зарязахме и някой го разрушил, както виждате. След което ще стигнем до това. Ето това е къща, която построихме с другия приятел. Ето я. Но също продадохме. Ето това е плота за глави. Доста продадох глави. Сега ще видим каква е тази. И вижте каква е. Чайте да преместя. Както виждате, това не е плота. Това е малък хъджа. Това е направено от мене. Ето този плот е направен от мене. Ето го. Както виждате. Вижте. Тук диамантни бутуши. Празни, защото извиках хора. Извинете. Извиках хора и го ограбиха просто. Ако искате да играете с мене в този сервер или да снимаме нещо такова, пишете на Skype Margarita.Atanasova12 и в описанието го пише. Така сега ще се върнем, ако обяснявате с Shift и ви излиза ето това меню. Add friends. От тук да се добавите приятел. Търсите го или тук му пишете името и цъкате така на него. И вече е добавено в приятелството ви. Но аз не искам да добавя сега. Player, това е Snake, ще покажа. Винаги сте клекнали, сега ще видите.
Ще винаги сте клепнали, аз даже не съм клепнала, пак прокляка. Така, чакате пак Shift и го спирате. За хупля какво беше. Това нещо не го разбирам. С гъл беше. Да, с Г може да виждате така честовите диаманти, не диаманти, ми те светки отдолу каквото има. Чакайте да видя с колкото беше. С Х, това е екстрин и може да виждате диамантите, айрона и другите такива пещери, лави и други работи. Ето виждам, ще се. С Shift пак цъкате, тук има и урод, което пускате работи от него. Като чекнете. Тук имаш някъде да ви помага с джъмпиното, само да го открия. Тук е кои айтеми да виждате идеално. Грас, дайте да цъкна да видим. С беше. С ходе. Или го. Не се дотещам, но така да виждате най-хубаво граса беше. Или което си отбележите да го виждате. Така. Така ето го. Спринт не съм. Това винаги като скочите, вижте. Скача с двойно. Сега ще примерим дали така. Да. Shift. И тук има и други работи. Не съм го разучавал толкова много, защото аз не играя чак толкова с това. С хака. Ето това ви казах, тук е от Хозуни, като цикнете Escape. Имате настройка Хозуни, което админ ви каже пуснете с скайпа. Може да цъкнете Love и Хозунито го няма. Сякаш нямате Хозуни, нищо нямате. После пак може да цъкнете спълно Хозуни и да се пуснете това. От тук може да го нагласите, различни функции, има и работи. Ето. Виждате ли как ми се сменя? И от тук може да гледате какво се прави. За снег. В С дали става светло или ден. Какво да видим, това не го знам вече. Блок каквото. Както иде с Х, вижте, показва ви работите, което е хубаво. Така, Escape, отново Хозуни. И вижте, има различни работи. Ето го казвам. Аз сега понатисна така. Добре, може този клип да ви се стори скучен, но ви показвам, защото мисля, че би трябвало да искате да знаете нещо горе-долу за Хозунито. Това ще е клепа. До четвърти клип ще измисля какво да снимаме на него. Може нещо сред стони или в този сервер нещо да правя или в някой друг. Ако искате IP ми пишете на Skype и ще ви дам. Или ако искате в коментарите ми пишете и ще ви дам също. Довиждане.